е богат. Па ти за кой тип купи? Долу? Може да побил хора надолу и сега мога да се качва. О, я така с ниса не мога. Долу ли? И надолу и нагоре. Не е толкова. Надолу си. То си ги взе действа, скета, бе. Но не бе, той му се не пиеше. Да, бе, това открива, там се напива на Това първа. преди 15 дена къс се напили, въобще му се не пие. Всеки ден така ми. Казват, все ми е едно таферно такова. Да, и това всеки ден го вика и се си жули. После го става арм. Той типа отдавна не си играл в тази игра. Чилалсто! Ей, там е много лайнат. Баш. Там я сега отдавам, така оставам. Патрова ли?